Ели, имам една гатенка за тебе. Живее в гората, гората му е на главата. Що е то? Живее в гората, Гората му е на главата. гората му е на главата. Дърво! Не е дърво. Баба ти? Майко, ти знаеш ли е тази Баба ти? гатенка? Слушай сега каква гатанка. Да ми помогнеш? Живее в гората, а гората му на главата. Що е то? Аз се чуда такова животно да има с нещо на Аз казах главата. дървото, обаче не е то. Не, това не е кое животно, не какво. Животно ли? Няма да кажа. Значи си наблизо, баба ти. Кое да е животно? Животно, аз се умувах да видя кое е животно, така на главата да има нещо подходящо на гора. Имате 30... Охлюв! Не, 30 секунди имате. Не, Охлюв, не. Таралеш? Не, По-съм склонна за таралеж, ама не. не. Заек не е, лъв не е. Лъва не е в гората. И той къде живее? По пустините? Той е там по... Катерица! Не, катерица. Катерица, какво има на главата? Лисица, не? Аз се предавам. Майко, ти предаваш ли се? Ти беше много близко, много близко. Много близко. Много близко беше. И тя каза животно. Животно, ама определено животно. То определено, ама кое е това животно, дето да има като храст? Кое да е? Такова птица не... Край, свърши. Искате ли ви кажа кое е? Направо ще ви кажа кое е. Не, остави хората да кажат в коментарите. Добре, хайде. Да има интересни. Ай! Той на мен